Сталин по време на Втората световна война за 4 години премести фронта на 1800 км назад. От Москва до Берлин. Кремълското джудже за 4 години успя да премести фронта в Донбас на 40 км. С цената на стотици хиляди убити, ранени, с цената на милиарди загуби, материални и нематериални, от двете страни на фронта. Защо не спира войната Путин? Защото има много големи и тлъсти комисионни. Той и неговия кравар печелят милиарди от комисионни. Печели милиарди от комисионни и зеленото наркоманче от Киев, печелят и Мерц, и фон дер Лайнен, и оня сбъркания бабичко Ебец от Франция. Всички печелят от тази война. Само руснаците, дето се бият от двете страни на фронта, плащат за тия комисиони с живота си. Глупако Путин, спри войната. Месец март вашата армия е превзела в Донбас 165 квадратни километра. Знаете ли колко са 165 квадратни километра? 1/3 от територията на Берковска община. Спри войната, за да може и ние, българите, да се отървем от наглите, алчни навлеци, които заляха страната и българското Черноморие.